Шипкински в село Тулово, община Мъглиж. Малката шипка може да се разглобява и мести при необходимост. Мъглишкият паметник е направен с профили, върху тях ламарина, стиропор, фибран, след това няколко слоя боя. Не като с обществената поръчка и като с ремонта, всичко е ново, бързо направено. Не знам дали бързо обаче, ще разберем в следващите минути, за да носи духа на истинския монумент. В него е вграден и камък от връх Шипка. Инициативата цели да държи патриотичния ни дух буден не само на национални празници. Румен Бахов разговаря с авторите на Малката шипка. Добро утро! Още веднъж честит празник на всички, които не гледат. Здравейте! Здрасти! Симпатични деца, с които сме пред паметника Малката шипка, издигнат пред сградата на община Мъглиж. Добро утро! Здравейте! Господин Кмете, здравейте! Здравейте! Госпожо Назарова! Здравейте! Вие сте инициатора, нали? Да, аз съм автора, заедно с моя колега, господин Чернаков. Как тръгна всичко? Ами всичко започна преди 3 март и ние, както всички колеги учители, искахме да направим с децата нещо тематично за празника и направихме един малък макет на паметника Шипка. Той никак не е малък. Не този, но мъничък. И децата много харесаха и научиха доста неща в процеса на работа, обаче аз също научих нещо. Оказа се, че въпреки че Тулово е доста близо до връх Шипка, много малка част от нашите деца са имали възможността да се качат и да видят истинския паметник. И докато се чудя каква екскурзия да им организирам, децата предложиха, че може би ще е много хубаво да си направим същия този макет, обаче много по-голям, само за нашето училище. И с господин Чернаков прегърнахме тази идея и започнахме да се чудим как можем да я осъществим. И както се чудихте, господин Чернаков, вие какво измислихте? Ами, заедно с госпожа Назарова измисляме този паметник, който в момента го вижда. Този макет на паметник, който мисля, че се получи много добре. Как е изграден? От какво? Този паметник е изграден от метална конструкция. Върху тази метална конструкция всички зрители на Нова телевизия виждат как е направен. На всяка страна има изрисувани около 500 камъка, които са ръчно изработени, както виждате вие. Може ли сега? Госпожа Назарова, господин Кмете, извинявайте. Господин Чернаков, тук има едно, да го наречем, малко техническо чудо. Моля ви да демонтирате. Една тайна искам да покажем. Добре. Да. Господин Кмете, и от вас разбрах, че има нужда от Малката шипка, защото голямата е там по права линия на колко километра? Може би е на около 25-30 км. Но аз искам да кажа друго. Първо, честит празник на всички зрители на Нова телевизия и на всички онези, които се считат за българи. Искам да кажа, че ето това са двама истински български учители, за които учителската професия е не просто професия, а призвание, и които дадоха възможност, за това и община Мъглиж застана за тази благородна инициатива, дадоха възможност на хората, които нямат финансови средства, практически е невъзможно да се качат до истинския паметник на Шипка, да го видят тук пред общинската сграда. Много ми харесва идеята, наистина. Госпожа Назарова, ако обичате, господин Чернаков в момента извършва... Господин Чернаков, къде сте? Добре. Достатъчно мисля, че разглобихте Малката шипка, но колегата ми, оператор Димитър Василев, следи много внимателно какво го разглобявате. Госпожа Назарова, идеята е Малката шипка да бъде разглобена, защото... Ами, защото ние искахме да можем в училище да си имаме този паметник и ако решим, че не е нужно през цялата година да стои, да можем да го разглобим на 4 части, пакетираме се го и го прибираме в хранилището. Когато потрябва пак го сглобяваме, можем да го преместим, затова е на колела. Извинявайте, да го преместите, защото е на колела. Господин Чернаков, къде да насочи камерата си, моя колега? Може би тук отдолу се виждат тези колелца, които правят паметника преместваем. Той може да се меси. Тоест може да се избута по-страни? Да, може да го преместим където си решим. Спазили сме само височината 1:10 е с паметника, защото по-скоро идеята беше да въплатим това чувство, което Шипка вдъхва у всеки българин, колкото да го копираме 1:1. Учениците ви как реагират? Учениците бяха много щастливи и изключително горди, че малко училище като нашето можа да направи този голям проект и създадохме едно своеобразно учебно помагало по родолюбие, бих казала. Какво е облицован? Това е направено с фибран и този фибран, направени са тези камъни да излезат релиефно, както истинския паметник. Положено е
6 цвята боя. Госпожо Назарова, дали това ще ви мотивира да изработите и друг макет на друг паметник? Предполагам, защото трябва да има нови проекти. Няма да спрем само с паметника Шипка. Като си има предвид колко се зарадваха децата, то всъщност това беше цялата идея. Аз не го направих заради мен, аз на Шипка съм ходила. Исках децата да се зарадват, да се ангажират най-вече с нещо. Като учител вярвам, че това да възпитаваш родолюбие и национално самосъзнание от децата, и особено пък от деца от уязвимите групи, играе после огромно значение за тяхното развитие като личности. Много ви благодаря. Господин Чернаков, ако може да си направим снимка за спомен, госпожо Назарова, заповядайте. Господин Кмете, заповядайте. Ти как се казваш? Анелия. А ти? Севда. А ти? Иван. Иване, как ти изглежда паметник? Благодарение на нашите истински учители, госпожа Назарова и господин Чернаков, наистина получихме възможността да се докоснем до една българска светиня. Благодарение на тях вече имаме Шипка дори в умален размер, благодарение на кмета на община Мъглиж. Това е за нас голяма постижимост от тяхна страна и голяма радост за нас да бъдем вдъхновени с този паметник. На вас харесва ли ви паметник? Да. Да, много. Ти какво знаеш за истинския паметник? Че е много голям и много красив. И вашия е много красив. Имаш стихче. Да. И днес и още Балкана, щом буря захваща, спомня този ден, бурен, шумен и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Браво. Честит празник още веднъж. Радвам се, че има учители като вас. Господин Кмете, той за сега тук ли остава? Да, тук ще остане и искам да използвам вашият ефир и да призова абсолютно всички родолюбиви българи, директори на училища, а и мои колеги кметове, нека да направят поне по една малка шипка в своите общини. До година, по това време, пак бихме могли да се съберем тук пред малката шипка, която е ситуирана през сградата на община Мъглиж. Да, благодарим на Румен Баков. Интересна идея и предложение тя да бъде продължена и нататък. И ние